хидрожен ден! Получаваш едно бурито, любимото ти. И специална празнична чаша кафе. Има и от боровинковия подсладител, който се прави, ще не харесваш. И чашата е чиста. Уш. Уха. Благодаря много, не беше нужно да го правите. Е, факт е. Време е да имаш тържеството, което заслужаваш. Как така? Винаги рождения ми ден е хубав. Не се прави, тате. Всички знаем, че си последният в списъка с рождени дни за месеца. Докато дойде твоя трет... А, кафето свърши. Съжалявам. Чакай малко. А, имаш рожден ден. А. Най-добрата майка. Заслужаваш повече от достатъчно кафе. Като видяхме каква е връзката на Ейден с баща му, осъзнахме какви късметлии сме ние. Ще ти се докажем отново. И цял ден ще си почиваш. И за да стане това, Луиз вяра са на лагер. Вие ме обичате. Също, мама и аз ще отидем в Стърф и Клъв за спешните неща. И ще сложим табела, магазинът е затворен за деня. Така ще можеш да седиш и да бездействаш. А диванът е най-удобен в този период. И не се тревожи за вечерята, погрижили сме се. Бънбургер, както винаги. Татко, няма да е това. Мама и Итан са планирали нещо много по-вълнуващо. Нали? А, така е, да. Ще направим голяма вечеря изненада, която няма да е от бънбургер. Да, но е голяма изненада за всички ни. И понеже почивката е най-сладка, когато другите се трудят, момичета те представят нашия подарък. Колелото маняна! Всичко, което си оставил за утрешния ден. Всичко, което си избягвал. Най-лошото от лошото. Завърти го и каквото се падне, става наше задължение. Честит рожден ден! Хей, Харалд, с Майти трябва нов транспортир. Секторите изглеждат различни. О, така ли? О, моя грешка. Не е грешка. Направих по-трудните по-тесни, защото възможността да попадне на най-гадните задължения е по-малка. Знаех си, че курсът по статистика ще е полезен. О, изчистване на паяжините в мазето! Хващане на мишката в пощенската кутия, не знам за кое да се надявам. Ох, хайде, смяна на батериите на алармата. Чистене на гаража? Стаята на момчетата. Обувки. Другият път, ако трябва да се мами, остави на мен. Добре. Hey, hey.